Резюме на предходната седмица. Заданието е интервю с клиент, оглед на обект и създаване на концепция. Примерен обект е малко таванско помещение в София. Виждате снимки от обекта. Трябва да се преобразува от всекидневна в спалня. Виждате план и интериорната фасада на една от стените, начертани на ръка по време на огледа на обекта. Също виждате и мудборда. То е вдъхновение от скандинавски стил, скандинавско спокойствие, както и избрани изображения, които предават това усещане и настроение. Следващата седмица ще представя цветовата концепция. Междувременно работете по вашия мудборд и започнете цветовата идея.